Здравейте, аз съм Мартин, това е Станислав, моето братче и започва един много откачен влог. Само гледайте! Има куче! Сега, тук малко BMW-то ще си караме. Вижте. Това не си имам кола. Няма нищо. Чакай да си сложа. Ти го слагай. Не забрави, ти каза. За какво ти е колан? Ние ще минем през патрулката. Ще видим какво се случва там. Какво се случва? Ще спре. Ама спре, бе. Те са на аварийни. Какво става? Свети ли? Свети, а? Уау. Може да обичате, снимайте да точно. Да. Така, и слезахме от кафенцето. Много хубаво си прекарахме. Страхотно. Сега ще вървим на много хубаво място. Ще видите след малко. Какво пеем, бе? It's your birthday. It's your birthday. If I'm in the club, bar full of fun. Yeah. Чакай. Let's see, this is the game, this shit. Гърче, какво става? Зле. И какво става? Ето го, бияча, това е бияча. Виж, бе! Това поедеш, бе? Ти. Някакво опитваме. Ти кажеш битко. Много грозно. Не, да. Тъж като гей! Така. Се казвам като гей, така не съм като Нямаш гей! някаква тениска отдолу. Тя От Lidl 5 лева. От Lidl. Я да видите. От Lidl 5 лева. Lidlска 5 лева, не е скъпа. Така, ма как ще почне? Не така, ще ви пуснете дело. Ела. И да... Не, бе! Трябва да съберем. Ще се съберем. Дошли сте тука. Сега ще пробвам, не, остави на мен. Спокойно. Искам като инфлуенсърите така хубаво да ги покажа. Така, тук ще се събрали сега. Мистер Гриши килот. Да видим. Да видим! Днес и лимон, лайм и Покажи на мента. инфлуенсърската страна. Така, това ми ще сложа. Чакай. Сложим да се запазим чисти. Аз няма да слагам. Така, оператор елат. Чули болонче? Да, пробвам, колега. Пробвай, колега. Изиска на работа, да. Вкус! Сега ще пробваме. Който няма втори като него. Ще пробваме шоколада. Отваряй. Мале... Добейшън, брат. Хо-хо! Такова нещо не съм видял при живота си. Чак ми падна лигавник. Браво, постарал са това ютубърче. Браво. Много хубав. Не препоръчвам. 5 от 10. Така, събрали сме състезание по фантичка. Ай, брат. Оп. Айде, давайте! Кой ще спие по-бързо? 3, 2, 1, давай! Пао си е майката. Изпи ли, бе? Късай, хвърли! Това е! Победителя! Велики съжалявам, брат. Ми... Тя има сини очи. Така че бебето не си има сини. Какво правиш, бе? Бе? Какво правиш? Ми гледам тук курви. Ели! Какво правиш? Много не ме снимай, бе. Какво ще кажеш, моето човече? Какво правиш? Как добре? Кажи нещо сега, кажи нещо за връзките ти. Как ще не можеш? Интереси работи, в момента чакаме едно много опасно момче. Ще го видите след малко. Бе. Ели, какво правиш? О,
Стана? Слънце. Да. Ето го момчето, където ви казвам хора, той току-що влезна. Ето го. Ти нещо ще кажеш за твоите връзки? Моите връзки? Да. Сексуални връзки? Активни. Активни са. Оп. Така. Почваме ли? Почваме. 3, 2, 1. Ама има кола. Ключито! Чакайте го. Мартина! Той тръгва за Пазарджик! Ма той някой куче излага. Как тече? Бързо, бързо! Мене, позарязно! Така! Никога не се отказвайте! Ако не ще разбягате и Ламборджини! Чао!